сърцето на Дубай издига се нов символ на лукса. 102-етажна кула с гледка, която спира дъха. Бурж Калифа, Дубай канал, светът под вас. Напълно обзаведени апартаменти от Долче Вита, Италия. Над 40 удобства, безкрайен басейн, спа, фитнес, бизнес зони и детски пространства. Гъвкави жилища, създадени да се адаптират към вашия стил на живот. Това не е просто дом. Това е инвестиция с възвръщаемост до 10% в един от най-сигурните пазари в света. И най-хубавото – гъвкав план на плащане, който започва от едва 1% на месец. Дубай не е просто място, а начин на живот. И този живот може да бъде ваш. Карин Construction е вашият партньор за имоти в Дубай.